Така, ще започнем с един кратък отчет на това какво успяхме да постигнем от създаването на центъра и тази година 2014. На посетителите на място в центъра, които ни посетиха от създаването на центъра до този момент са 1600, като само за тази година са близо 620 посетители на място в центъра с различни въпроси, свързани с европейските политики. Има множество запитвания и по телефон, по имейл, в социалните мрежи. Над 300 за тази година, около 100 запитвания за 2014 година. Близо 2500 участници в събитията, които различните информационни събития, които провеждаме през годините. Имаме поддържана и добре разработена, смятаме, Facebook страница с над 1500 последователи, където качваме актуална информация във връзка както с нашата дейност, така и с оперативните програми, европейските фондове на национално ниво. Издали сме множество информационни материали във връзка с дейността ни, във връзка с реализираните успешни проекти в областта. Тук можем да покажем най-вече изданията Добри практики. Три на брой са до този момент. Първото беше Вие ги познавате, ние сме ги представили с успешни практики от област Враца, от реализирани проекти в европейските фондове от 10-те общински администрации на територията на област Враца. Второто издание беше насочено в бизнес сферата, където бяха извадени проекти отново от цялата област на бизнес организации и успешно реализирани проекти. Третата последно издание беше насочено към социалната и образователната сфера с добри практики от тези дейности. Така, самите събития тази година беше доста натоварена за нас, не изпълнена с много събития. В началото на годината проведохме два семинара с различни целеви групи, както и срещи насочени изцяло и само към младите хора, 5 на брой, в 5 различни общини на територията на област Враца. Организирани специално и само за младежите на област Враца. Проведохме 10 работни срещи за представяне на нашата дейност. Това е 8 събитие, което провеждаме с вас, да ви информираме с какво се занимаваме, какви са новостите в сферата на европейските фондове, както и 20 информационни събития във всичките общини на територията на Враца, по 2 във всяка една, които бяха насочени, тъй като все още, за съжаление, преход от програмен период 2007-2013 към настоящия програмен период, ние се стремяхме да запознаваме гражданите с споразумението за партньорство като основен стратегически документ, с основните приоритети на оперативните програми 2014-2020, с основните дейности, които ще могат да се реализират по тези програми, бенефициентите, които ще могат да кандидатстват по тези оперативни програми. Както знаете, ние сме мрежа от 28 информационни центъра в страната. Във всеки областен град на територията на област Враца има такъв информационен център. Съвместно с тях организирахме 4 национални инициативи тази година. Първата, както вече споменах, беше конкурс за младежки проекти, където смело мога да се похваля, че нашия областен град, въпреки че не е един от големите градове в страната, младите хора изключително активно се включиха в този конкурс и бяхме на едни от първите места по активност на младите хора в този конкурс. Втората кампания беше информационни щандове, изнесени на мобилни места в населените места във връзка с споразумението за партньорство. Запознаването на гражданите всъщност, що е то споразумение за партньорство и какъв е този стратегически документ. Третата инициатива национална проведохме октомври месец. Да спортуваме заедно. Така тя беше доста по-различна от това, с което обикновено се занимаваме. Така по един по-атрактивен, доста по-различен начин информирахме гражданите за оперативните програми чрез спортни дейности. Отново в 10-те общини на територията на област Враца различни спортни дейности реализирахме, ние сме ви разказвали за тях, дартс турнири, бадминтон турнири. Във Враца се включихме с съдействието на община Враца в интензивно ходене, проведохме шахмат турнир, както и турнир по автомоделни спортове. И последната кампания, която реализирахме тази година, всъщност приключи само преди броени дни, стъпки по пътя към новия програмен период. За тази кампания мога да кажа, че ако не най-голямата, една от най-големите, най-мащабните изложения, реализирани на територията на България във връзка с европейските фондове.
Тя се реализира в почти всички общини на територията на България. В над 260 общини се реализира. Колегите във всички областни центрове представяха успешни практики от всеки един регион. Конкретно за област Враца ние представихме на едни информационни пана. Във всяка една община беше поставено такова пано с 13 успешни проекта за територията на област Враца. И тук искам да ви разкажа малко повече за тези успешни проекти. Ние посетихме всяка една община, организирахме информационни щандове във всяка една община. Включиха се много посетители, много служители на администрации. Кметовете на населените места също посетиха нашите информационни щандове и представянето всъщност на тези успешни проекти. 13 са проектите, тъй като всяка една община е представена с по един проект, а пък община Враца като областен център е представена с 4 различни проекта. Стремяли сме се проектите да бъдат разнообразни, да бъдат в различна сфера, в смисъл да са реализирани както от общински администрации, така и от бизнес и неправителствени организации. Проектите, които в област Враца се реализират, са страшно много. Това е една много малка част. В никакъв случай ние не искаме да кажем, че има много добри проекти, не са само тези, но все пак не трябва да избереме няколко. Ние сме ги избрали на база както разговори с общинските администрации и бенефициентите, така и на база на проучванията, които сме правили за тези добри практики, бюлетините, които издавахме. И така ще започна, съвсем накратко ще ви ги представя. Ще започнем по азбучен ред с община Борован, където по оперативна програма развитие на човешките ресурси за близо 150 000 лева е реализирано социално предприятие, което подобрява социалния статус на уязвимите групи в населеното място. Община Бяла Слатина се представя с проект за подобряване грижата за деца извън семейната им среда, чрез построяване на така наречените къщички, два броя центрове за настаняване от семейен тип в село Търнава по оперативна програма регионално развитие на стойност близо 1,5 млн. лева. Така, и сега община Враца. Първият проект, който представяме, е добре познат проект, свързан с образователната инфраструктура. Той е реализиран преди няколко години. Дейностите по този проект, според мен лично, това е мое мнение, са видими за страшно много хора. Един от най-добрите проекти, смея да кажа, дори на национално ниво. На стойност близо 4,5 млн. Обхванати са близо 6 хиляди души всъщност. Отново по оперативна програма регионално развитие, изключително много ремонтирани са учебни стаи, кабинети, коридори, смяна на дограма, хидроизолация на покриви и много други дейности по този проект. Тук представяме два по-нови проекта. Единият проект е Враца и привлекателно място за живеене, отново по оперативна програма регионално развитие, с изградени детски площадки, спортни площадки на територията на община Враца на стойност над 5,654 млн. лева. Следващият проект е шанс за деца и младежи от дома по оперативна програма развитие на човешките ресурси на стойност 772 000 лева. И един проект от Враца в сферата на бизнеса на Холсим АД, повишаване конкурентоспособността. Също така доста популярен проект на стойност 3,3 млн. лева. Следващите общини продължаваме с Козлодуй по оперативна програма развитие на регионално развитие, подобряване на енергийната ефективност в село Гложене, в село Ботан. Община Криводол се представя с фирма Симекс, технологична модернизация. Лично сме разговаряли, сме посещавали тази фирма. Управителят на фирмата е изключително добре се е реализирал проекта, много е доволен. В момента също кандидатства отново по различни мерки на оперативна програма конкурентна способност. Мездра, най-атрактивният проект на Мездра, разбира се, според нас е проекта за туристическите атракции на община Мездра и Калето. На стойност близо 3,9 млн. лева, оперативна програма регионално развитие.
Мизия също е с проект енергийна ефективност за детски, за училища и детски градини на стоеност 818 000 лева по оперативна програма регионално развитие. Община Оряхово представяме с проекта от бизнеса Агротех Част за технологична модернизация на стоеност 500 000 лева по оперативна програма конкурентоспособност. Енергийна ефективност отново в община Роман за образователната инфраструктура по регионално развитие и най-малката община Хайредин с неправителствена организация Сдружение Нов път, което е реализирало проект за социално предприятие на стойност 142 000 лева по оперативна програма развитие на човешките ресурси, в която са обучени 27 пчелари, 10 създадени работни места. Както всички знаем, в един от най-бедните региони на Европа, за съжаление. И тук в тази връзка ви представяме и накратко една кратка диаграма с договорените и изплатените средства на национално ниво на България в този момент. Към 15 ноември е справката. Всъщност това е последното обновяване на справката е от ИСУН, последното обновяване на ИСУН от 15 ноември. Както виждате, оперативна програма околна среда е с най-големия процент договорни средства, но в същото време с най-малък процент усвоени средства. Програмата, знаете, беше спряна временно от Европейската комисия, наскоро беше пусната. Надяваме се, че ще успее да навакса изоставането. Останалите програми са горе-долу на едно ниво, около 100-100 и няколко процента договорни средства. Около 70% изплатени до този момент, като оперативна програма развитие на човешките ресурси е тази, която се отличава с доста по-висок процент от останалите на изплатените средства, почти 83%. Останалите са около 70-72-3%. Конкретно за Северо-западния район, нещата не се променят много от миналата година, от гледна точка на броя договори, изключени за в Северо-западния регион за планиране. Плевен отново е на първо място, следвано от Враца, след което Монтана, Ловеч, Видин на последно място. При стойността на договорите Враца минава на първо място с най-голяма стойност сключени договори област Враца. 314 милиона 959 хиляди, следвано от Плевен, Ловеч, Монтана и Видин отново е на последно място с най-малко брой договори и най-малка стойност на сключените договори. Тук сме извадили една малка справка, тя малко, може би, така много числа има. Конкретно в общините на територията на област Враца, брой на договорените средства и брой на изплатените средства в различните общини на Враца. Броя на договорите Враца просто е толкова много напред пред другите общини, че 196 милиона 211 хиляди са сключените, стойността на сключените договори за община Враца. Изплатените средства са 87 милиона 957 хиляди лева. Следващите места след Враца се нареждат община Бяла Слатина и община Мездра. Като тук прави впечатление, че при община Бяла Слатина и при община Козлодуй броя на стойността на договорните средства и стойността на изплатените средства е изключително близка, което е добре, разбира се, за тях. Виждате, по-малките общини имат доста по-малък стойност на договорите. Отново искам да уточня, че тук не се включва програмата за развитие на селските райони в тази справка от ИСУН, в която всъщност малките общини имат изключително много проекти. Повечето от тях успешно реализирани, като например залата в община Оряхово, арена Оряхово, която проведохме част от нашите спортни мероприятия. Затова те имат много по-малка стойност на европейско финансиране. И конкретно за община Враца, 88 са сключени договори към 15 ноември на територията на община Враца. Общо бенефициентите на тези договори са 61, като 19 проекта от тях са само на общинска администрация Враца. Това е накратко справката от ИСУН за състоянието на България относно европейските програми, по-точно оперативните програми, както и на Северо-западния регион.